Здравейте всички! Аз съм Леля Френита. Днешната история се нарича Сигурен в бурята. Запомнете стихът от Йоанна 14:27. Оставям ви мир. Моят мир ви давам. Не се страхувайте. Посланието е: Божията благодат ме успокоява от страховете. Джейми и нейните родители излезли в езерото с тяхното кано. Изведнъж се появили тъмни големи облаци. Започнало да вали и вятъра задухал силно. Каното подскачало нагоре, надолу по големите вълни. Появили се гръмотевица и светкавица. Джейми била много уплашена. Родителите й гребяли с всичка сила, за да стигнат до брега. Исус и неговите ученици също попаднали в буря в едно езеро. Нека прочетем тяхната история. Исус проповядвал и изцелявал хората цял ден. Вече станало вечер, а все още имало много хора, които искали да са близо до него. Той работил дълго време всеки ден и бил изтощен. От другата страна на езерото било много спокойно. Градовете покрай брега били тихи и малки. Исус си помислил, че ще е добре да отиде там и да си почине. Той казал на хората: имахме чудесен ден, но е време да си починем. Обърнал се към учениците си и попитал: готови ли сте, приятели? Те кимнали и се качили в лодката, а Исус ги последвал. Докато отплавали, видели други рибарски лодки в Галилейското езеро. Исус се радвал, че може да си почине малко и легнал в задната част на лодката. Сигурно шумът на вълните е помогнал на Исус да заспи. Някои от учениците са били рибари точно в това езеро. Те обичали да чуват нощните звуци и да усещат хладния вятър. Но изведнъж вятърът променил посоката си, както често се случвало в Галилейското езеро. Учениците погледнали към небето. Някой казал: може би е буря? Може, казал друг. Вятърът задухал силно от планините и те затегнали въжетата. Бурите често идвали изведнъж в Галилейското езеро. И точно това се случило сега. Пресветвали светкавици, гръмотевици гърмяли, големите вълни започнали да се удрят в лодката. Учениците трябвало да викат, за да се чуят един друг. Те знаели всичко за плаването и риболова. Знаели всичко за лодките и бурите. Но сега не знаели какво да правят. Били много изплашени. Били ужасени. Тогава някой се сетил за Исус. Исусе! Исусе! Извикал някой. Учениците се борили с бурята с всичка сила, както правят рибарите, но забравили за Исус. Силна светкавица прорязала небето и всички видели, че Исус още спи. Спи! Събуди се, Исусе! Спаси ни! Ще се удавим! Извикали те. Исус се изправил в лодката и видял изплашените лица на учениците. Те били мокри, уморени и безпомощни. Исус вдигнал ръцете си. Тихо, казал той, замълчи. И бурята веднага спряла. Вятърът спрял, светкавиците изчезнали, вълните спрели да блъскат лодката. Исус попитал учениците си: защо се страхувате? Къде е вярата ви? Бурята беше избутала много от лодките една към друга и сега всеки човек от всяка лодка гледаше към Исус. Той не се страхувал дори малко. Всички започнали да се шушукат за Исус. Какъв е този човек? Дори вятърът и вълните му се покоряват. Днес и завинаги Исус е винаги с нас. Той знае от какво се нуждаем и се грижи за нас, където и да отидем, каквото и да правим, ако извикаме към Него, както направиха учениците.